деня, в който пуснах ревюто за Prestigio Visconti Ecliptica, моментално бях атакуван с реквести за още нестандартни продукти, били те лаптопи, телефони, таблети и други. В интерес на истината, аз пък забелязах, че реално не са много хората, правещи ревюта за по-обикновените и ефтини продукти, които са достъпни на нашия пазар. Именно поради тази причина се заемам с тежката задача да направя всичко възможно да удовлетворя вкуса на всеки един от вас. Аз, разбира се, съм вашият любим non-playable character Рошев и днес ще си говорим не за един, а за цели два продукта – Prestigio Visconti M4G и Visconti V. Prestigio Multipad Visconti M4G е направен за да покаже на света, че нищо не е невъзможно. Това е устройство, в което можете да откриете всичко. Леко и компактно като таблет, мощно и мултифункционално като компютър или лаптоп. И имащо списък от допълнителни функции, които ще докарат потребителското усещане до невероятно удоволствие. Visconti M е 11,6 инчов таблет, зареден с операционна система Windows 10 Home, което само по себе си допринася за едно усещане, което никой друг таблет с различна операционна система няма да ви достави. Разбира се, предвид предишното Prestigio, което ревюирахме, и тук не очакваме разочарование и именно за това бързам да ви зарадвам, че този невероятен таблет идва с 1920 по 1080 IPS LCD дисплей с капацитивен мултитъч екран. Под корпуса му пък се е скрил Intel Core M5Y10C процесорът, който достига работна честота от 2 ГГц, което е напълно достатъчно да работите напълно спокойно с Office програми или ако сте достатъчно смели да подкарате Лига, например, за което ще ви спомогне и вградената в процесора Intel HD 5300 видеокарта. Таблета, ако можем така да го наречем, идва с 128 ГБ вградена памет и слот за microSD карта, а понеже се води таблет и се предполага, че ще го носите навсякъде, от Prestigio са имплементирали и слот за SIM карта, с която ще имате достъп до интернет буквално навсякъде, където има покритие на любимият ви мобилен оператор. 4 ГБ оперативна памет са напълно достатъчни дори за най-претенциозните програми и браузъри и няма да усетите дори лек лаг в употребата на този таблет. Мултипада разполага с 6000 мАч литево-ионна полимерна батерия, която ви гарантирам, че ще издържи дори най-претенциозните потребители, а двете камери ще ви позволят никога да не пропускате важните си бизнес срещи. В кутията, с която идва устройството, пък ще намерите и клавиатура, която се прикачва посредством силен магнит в долната част на таблета и по този начин той става един доста функционален лаптоп. В горната част пък ще намерите също и писалка, която може да използвате за по-различни цели, ако сте от този тип хора. Размерите на този мултипад са 269,3 на 189,75 на 11,4 мм и тежи едва 850 грама. Освен това, в горната част на корпуса ще намерите вече споменатият стайлус, вход за зарядно, мини HDMI слот, USB 3.0, един 3,5 мм жак за слушалки, слот за SIM карта и бутона за захранване. В дясната част пък ще намерите бутоните за усилване, намаляне, заключващ бутон и разбира се индикатора за това, че таблетът работи. Ако пък сте от малко по-претенциозните хора и този мултипад ви се вижда големичък, не бойте се, защото сега ще ви поговоря за по-малкият му брат. Prestigio Multipad Visconti V е високопроизводително и безкрайно елегантно 2 в 1 решение. Агресивният му вид ще накара абсолютно всеки един потребител на друга платформа да ви завиди и да изхвърли през скъпият си таблет с емблема на отхапана ябълка през прозореца. Под агресивно червеният корпус на този мултипад можете да откриете 4-ядреният Intel Atom Z3735F, който достига работна честота от 1,83 ГГц. Макар резолюцията на IPS дисплея да е едва 1280 по 800, едва ли ще видите осезаема разлика предвид факта, че дисплеят е едва 10,1 инча. Също като по-голямото си братче обаче и този идва с слот за SIM карта, затова и липсата на Wi-Fi на мястото, на което ще го носите, няма да ви бъде проблем. Оперативната памет тук е двойно по-малка, едва 2 ГБ, но това по никакъв начин няма да пречи на работата ви, за каквато този таблет е предвиден. Вътрешната памет също е по-малка, едва 32 ГБ, но и тук слота за microSD карта е сложен именно за да изравни този недостатък. За разлика от Visconti M обаче, тук по-малкият таблет идва с по-голяма батерия, а именно 6500 мАч литиева полимерна батерия, която гарантира до 7 часа работа при постоянен видеоплейбек и сърфиране в интернет, гледайки любимият ви канал на Рошев. Ако играете пък предварително инсталираната World of Tanks игра, батерията се очертава да издържи до 4 часа, което за интензивна игра си е доста изненадващо. Тук устройството също идва в комплект с клавиатура Out of the Box, която пък абсолютно по същия начин като самият таблет идва в цвят кафе, подчертано с агресивно червено.
Размерът на това таблетче са 259,8 на 161,5 на 10,9 мм, а тежестта е едва 586 грама. Колкото до самия дизайн, в горната част на таблета ще намерите бутоните за включване и контрол на звука, а в лявата част откритите портове са тези за SIM картата и microSD, както и слота за 3,5 мм жак за слушалки. По тайните капаци можете да откриете два USB 2.0, слот за зареждане посредством microUSB и mini HDMI вход. Ами май толкова от мен.